мога да ходя напред. А по информация... Зад мен. Така си. Ей, Тени, и по информация знаеш какво става? Фак! Остава. Виж, ние решихме да гледаме клип, нали? И знаеш какво стана? Информационни, да, това Не баш. И знаеш какво стана? Бат! И така аз реших да си гледам моите клипове, аз появих и твоите. Пак, аз ще умрем. Ти си качил клип? Не, какво ти се качи? Мисля, аз си създадох клип по Рибе, не лично. Денис! Фак! Мен ми изгоряха. Това да е сити, да. Това е сити, искам да ми е просто. Аз съм мъртъв! Ще напиша едно. Чакай, портах се на едно място да видим какво е това. Цеци, също и така има ли такова място да сме предмети и един да ни убива? Дени, можеш ли да обясниш какво беше това? Това как да ти покажа? Това го има на Дай Смот. И в Майнкрафт, чакай Skywalk. Го имаше и в Майнкрафт. Чили толкова. Като натиш ще тръгнеш толкова. Щом Така, един дойде. Окей. Не, чакай малко. Стой. Скайлент. Аз съм тук, бе. Мога тук ще го подмина. Взех си един гад. Знам. Каквото? Трябва да ги целим. Какво гледаш надолу? Цеци, чакай ти с камера ли си сега? Я се пусти да те види Дейвис. Дейвис, я се покажи. Това е. Нищо. Ама питай Цеци, това направо да обуча. Мисля, че дълго. Фак. Лесно. Фак. Лесно. Аз се целям в малкия. Ти много го учи. Фак. Това ме учи. Убих. Бе! Фак. Аз не мога да гледам пълзи. Радвайте се, че не е Уитър. Радвайте се, че не е Уитър. Скачай.
скачай водата, я ли си скачай? Скачай, само убивай се. Ето е зад нас! Бегай! Бегай! О, да! Изчезнаха. Вижте. О, фак! Ей, утре ще играме. О, фак! На PlayStation 2. А, да. Аз на FIFA съм менеджер на Челси вече. Чакай, цеци! Ами си носи си джойстик. Ти нямаш ли? Си си джойстик да чуде пред това. Аз ще играя в където е дата съответна, нали там? Чакай, как е права? Чисто, като чисто новия, къде изглежда. Къде се вижда кабелите. Да, и? Ебам. Аз може ще умрем. И ми цепи. И паднах. Да, ти. Еми, ще ни убият. Така не че не ме ми цепи. Дори и ден. Къде отиде? Отиде това чудо. Аз ще опитам да обратно. Да. Окей, я изчакай за малко. О, мага. Човек, аз това съм го питавал. Знаеш, че забива. Какво е това, бе? Биги! Забива. Ти! Къде си, бе? О, игра. Това беше един. Убих един. И те ме убих. И тук, на мен и тук ми забива. Тук не става за жалост. Не знам, но иначе ти му е трябва да двама. На мен